До 31 май ще продължи допълнителното раздаване на хранителни продукти в Русе по Европейската програма за подпомагане на социално слаби лица. Въпреки че днес то трябваше да приключи, се оказва, че много от хората не знаят, че имат право да получат хранителната помощ от 10 продукта. С оглед на това, че все още има доста хора, които не са дошли да си получат продуктите, има решение на Националния съвет да продължим раздаването до 31 май, като това ще се случи само в няколко общини в Русенска област – Бяла, Ветово, Ценово и Русе. Ние, освен така наречения кол-център, който организирахме, за да известим правоимащите лица, в момента правим списъци по квартали и наши доброволци ще се опитат на място да открият тези лица, за да ги информират, че имат право да дойдат в хлебозавода и да си получат полагащите се хранителни продукти. Според допълнителните списъци на социално подпомагане, с право да получат хранителни продукти в Русенска област са около 1500 души.